Ama sen gidiyorsun, sen tanınacaksın. Biz yapıyoruz video ama burası Aliço. Сега като почна аз няма да говоря много за мене, брат. А сега да пълна на Зени, приятелката може... Аличо! И да има едно интервю, къде аз говоря, брат. Разправям как съм почнал с партията. Кой ме вкара в нещата? Как ме вкараха? Аз какво направих? Кой ми беше най-успешното? Аличо! Баби се виз. Бъде се соння. Добре, Ben gel ne yapacağım? О, аз разкараме малко. Той къбрал вика, няма да се Заповядай, доведе викам, такъв. аз няма да ги направя. Макс викам 10 минути.